I go hard in the motherfucking paint, nigga. Здравейте, приятели! Казвам се Пип Ролан и съм нов влогър. Тепърва ще развивам нов канал. Дано да ви хареса. Ето това е супер мега мощния ми скин. Сега ще започна моята поредица от Minecraft Epic Survival. Дано да ви хареса. Сега първото нещо, което ще направим е да стигнем до онзи съдък. Е там горе. Ще съберем дърва, за да си построим някъде къща. Някъде там. Някъде там. Да, разбрахте ма какво имах предвид. Аре, сега тук ще взема айтемите, които се в съндъка. Така, нека ходим за дърва. Не знам, сега първо трябва да измислим място, къде да построим мизерното си холме. Не знам, може там някъде. Или не знам. Или някъде там, да мога да съм близо до водата и до дърветата. А вие ще го измислим, нека първо да съберем дърва. Малко по малко ще ги съберем. Пак повтарям, все още съм нов и може да фелвам понякога в клиповете, затова се извинявам. Без хейтове, казвам за тъпите хейтери, защото аз много такива знам. Едно момче ме зареби по снимането на клипове и стана ми любопитно и аз да се пробвам да видим как ще се получи. Да видим дали въобще ще се развие канала ми. Иначе да. Ще правя поредица на Minecraft Epic Survival. Дано да ви харесат тези клипове и тази поредица. Ще се развивам малко по малко. Абе, кокошко, чезвай тук. Все още направих някакво рандом начало на клипчето, което е някакси странно, защото все още нямам интро. В момента се прави. Тук ми се кепи, фък. Може да се абонирате за ModexBG, той е много добър влогър. И също мой добър приятел. По-точно той ме зариби така по снимането на клипове. Сега, какво трябва да си обработя тъпото дърво? Да. За начало ще направим малка къщичка, няма да е кой знае какво. Някъде във водата, напред. Във втория епизод сигурно ще си разширя къщата и ще си направим някъде мина за копаене. Ще видим как ще се развие този епизод, първи епизод на Survival. Epic Survival по-точно. Да. Абе също да.
че 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сега няма да е много малко, ще го направя директно да има втори епизод, директно да си направя мина. Мисля, че дървата може би ще ми стигнат. Да се надявам да ми стигнат, защото не ми се сичат точни дърва. Ето да ви покажа супер мощния си скин на блокче шоколад. Какъв съм пич. Така продължаваме с строението на къщата. Ти сериозно ли? Нямам брадва. Имам някакъв супер як текстчер, пак с странни звуци, които ги е нямало до сега в Майнкрафт. Или може би има, аз не съм ги знал. Отдавна не бях играл Майнкрафт. Сигурно има година. Да, не една година сигурно ще има. Дървата няма да ми стигнат, само за пода. Той за пода няма да ми стигне. Ще ходим да сечем на ново. Сериозно ли е майна? Как ще ми свърши дървото? О, не, може би ще ми стигне. Или пък не. О, да, ще ми стигне само за пода. И ми останаха 3... някой ми писа. Да, никакъв, те са едни олигофрени. Така, тук така ще представлява къщата. Тук ще, но... Тук някъде може да се направи така верандичка да... Пау, да... Може би някъде там мога да се направя за... Малко нещо, подобно на пристанище, да мога да се лова риба. Сега трябва да се направим... Малко да отидем да копаем камък, да мога да се направя... Да си направя на брадва за... Да си направя брадва, ясно. Обърках се. Сигурно другия епизод сега ще си направя къщата и следващия епизод ще почна да копая. За търсене на съкровища. О, въглища. Още малко да се намерим да стане един стак Cobblestone. О, пак въглища. Дано наистина да ви хареса поредицата. Сигурно не всеки ден няма да е, но или всеки ден, или през ден-два ще правя клипове. Нищо не се вижда. Трябва да си направя торчове. Доста въглища намерихме тук. Но трябва да продължаваме да купаем, да може да съберем един стак Cobblestone, да си направя една или две брадви. Аре, тия въглища нямат ли край, бе? О, стигнах почти трети левел. Господ.
О, и почти един стак Къбълстон. Браво. Къбълстон. Кол. По-точно въглище. Обърка се, няма нищо. И безсмъртната ми кирка се щупи. Тук дали остана още? Не. Аз чезвам, защото... О, айрон, после ще минем да го вземем. Почти се стъмнява, а аз съм гладен. Ще си направя печка. И ще убия някое животно да мога да си направя храна да ям. Да. Сега си направим пръчки и да направим 2 брадвички. Няма ли някаква храна, бе? Сигурно вечерта, като падне вечер, ще идват тъпите зомбите да ме атакуват. Затова трябва поне да си направи една стена да не идват до мен зомбитата. Или да събера колкото се може по-бързо дърва. Ето вижте, хубаво ще изглежда. Само че по-бързо трябва да се събере това дърво. Трябва ми и храна. Почти нищо да не се вижда. С падането на вечерта. Ето, както чувате вече звуците на мобовете се чуват. Опа. Нещо ми стана на компа. Нещо компютъра ми избухна. Нещо ми лагна, не знам. Нещо просто стана. Ще го взем това яйце. Все още не ме атакуват мобове. Което е добре. За мен. Разбира се. Но ето един мизерен крипър наближава към мен. Ето втори крипър. Ето че вече почнаха да ме атакуват мазните мобове. Фук! Трябва някакси да ги убия, защото ако гръмне и къщата ще ме отиде. И труда наява и той. Как само ги мразя крипърите. Аз се оправя с тях. Не. Ти си пискай тия глупак. Така, успяхме... не сме. Привлякохме мобове, това не е на добре. Но да видим, ще се справим някакси. Ще трябва да ги убием. Сериозно. И вече един крипър нахува в къщата ми. Започва втори дойде. Трети идва! Това значи тормоз. Психически, физически, всякакъв тормоз.
който не ми харесва. Не се знае. Всичко се очаква от тези изкапани крипъри. Вижте го какъв е нагъл. Почвам да го наливам само да не гръмни. Трябва някакси да запуша скапаната дупка. Да не могат да влизат в къщата. Ето, почти е готова къщата, само че трябва да хапна. Макар че имам супер малко храна. Но пак става. Имам един съндък. Е така да сложи един торч. Да ми е поне малко... Не, по-точно тук. Не, ай, стига бе! Бах, ти мизерника. Стига бе, майна. Как гръмна, гаден крипър смот. Е така ще го сложа тук точно. Ами, добре, това беше от мен. Следващия епизод ще продължим с строенето на къщата. Дано да ви хареса. Довиждане.